Микяй Салим Наим е български борец, специализиращ в свободния стил на борба и е изключително успешен в категория 65 кг. Той е част от клуба по борба Димитровград, като се тренира от своя баща Салим Салим, който също е известен в борцовите среди. Наим започва своята кариера още в юношеска възраст и бързо се утвърдил като талант в българската и международната борба. Наим печели златен медал на турнира Дан Колов, Никола Петров през 2021 година в Пловдив. Микяй се отличава със своето силно техническо умение, бързина и стратегическо мислене на тепиха. Той е състезател с голям потенциал и с обещаваща кариера в борбата. Неговият стил е характерен със здраво физическо подготвяне и умело използване на различни борчески техники, което го прави един от водещите български борци в съвременната борба. Въпреки младата си възраст, Микяй Наим вече е постигнал значителни успехи и има много възможности пред себе си за бъдещи постижения на международната сцена.